Ходи, ходи, баба Меца, крушки да събира. На дечицата си малки, ръцете на дупето, сладки ги намира, а след нея тичат малките вечета. Тичай! Тичат, тичат, тичат с босите крачета, а след нея тичат малките вечета. Тичат, тичат, тичат с босите крачета. Браво! Айде да правиш лицеви опори сега. Лягай долу да правиш лицеви опори на земята. Айде. Раз, два. Давай лицеви опори. Като тате. Раз, два. Браво, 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 браво. Браво, браво. Айде. Айде прави лицеви опори, мамо, като тате. Тате как ги прави? Покажи как ги прави, тате. Раз, два. Браво на детето! Браво! Ще пеем ли ние сме войници сега? Ние сме войници, ще вървим напред. Леви, десни, ще вървим напред. Имаме си кончета от върбови клончета. Имаме си кончета от върбови клончета. Леви, десни, ще вървим напред. Кажи ме, мама, какво там искаш да вземеш? Къде ти е четката за зъби да си измиеш зъбките? Къде е, мама, четката да си измиеме зъбките? Ще покажем ли как си ги миеме зъбките, Злата? Ето, покажи сега как си мие зъбките ти. Така се мият зъбките, нали? Айде, раз, два, търкай, мамо, зъбките. Търкай. Къде ще ходим сега с тебе? За кака да я вземем от училище? Нали? На кой ще ни дойде на гости после? Кончето не. Кой ще ни дойде на гости? Баба. С кой ще пиеме кафе? Анна. С Анна? И с кой друг? И с Деси. Леле, доктор, как тебе? Какво ти правеше? Дишай. И ти как плачкаше, мамо, кажи? Как плачкаше ти? Така, къде е Моника? Ходи да те цунка, Моника. Ще те цунка ли? Моника, цункай Белослава. Моника.